Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм ProGamer 4 Хикса и днес в този епизод ще отида да легна първо. Ще спря това, за да мога да легна. И в този клип ще ви покажа как ще се енчантна брадва и лопата, тъй като дигнах 60 лево. Казвам ви, много често влизам в сервера и играя, но не снимам. Те просто неща. Ето ги енчантнатите. Бейнов нещо си. Малко е късничко, затова говоря така тихичко. Офипсато е много голям прас. И сега ще енчантнем тези двете. Видите, всичко е лежит и набързо се пада. Efficiency 4. Добре, без това набързо нищо не трябва. И лопата Efficiency 4, добре. Така. Видите, това е Efficiency 4. Добре, някакви неща. Моля ви се, пишете в коментарите какво да правя с този Cobblestone. Сега ще ви покажа едно него нещо в честа за роди. Така, ходих пак в мината и познайте какво с Fortune тройката. Бум. Бум. 54 диаманта. Пишете в коментарите какво да правя пак с този Cobblestone. Тъй като... моля ви се, пишете в коментарите. Сега ще снимем това. Следващия епизод мога да направя ферма. Нямам такова дърво, затова ще да събера. Сега ще да събера. И ще... Братле, това не мога да стърпи то. Не ще на ларч. Ара ларч, бе. Фенси. Десфъпса. Да видим. Мъкве. Така, сега ще събера дърво, за да мога да си направя фермата. Да се събере достатъчното дърво. Fuck this lag, бе. Fuck this lag. What the fuck. This брадва. Тъй като фермата ми ще се състои от сидове. Само пшеница. Стига лаги, бе. Утре ще снимам как правя фермата. Толкова дърво май ще ми е достатъчно. Да. Бе, тъпла как трябва. Не, бе, не он двата. Ето. Знам, когато е 3D някакво такова. Гъбе, аз дори не знам, че... Така. Някакво дъма меч, просто нещастен. Някакво дъма кирка. Не знам. 22 дърво. Сигурно ще ми стигне. What the fuck is this lucky? Когато хора не снимам. Не ми лагва на хич. Значи от тук ще започва. Оп.
Тъпа опата. Да, ще стигне точно. Да, точно. Ще направя с едно лъкче. Не. О, фумака бе! Добре, стигнаме и дървото. Може би? Не, айде още. Остават две. Така. Сега чупа. Опадна саплинг. Гуд. Ок. Още един. Две се въпса не му вържа. Така да го прибираме тук, къде заедно с саплингите. Сандас. Тук. Дърт. Ама го няма дърт ли? Трябва да се направи някаква мотика. Друга мотика ще си направя. Колкото... Аре, фак. Кофа с водичка. Остротия си е напълно от някъде. И аз се сещам откъде. Ама, къде? Къде са да взема дърт тук? Свек. Така. 7 дърт. Да видя. Вече ми стигне. Със сигурност няма да ми стигне. Както виждам. 3. Само трябват. Айде ще чупа от тук. Да. Всъщност... Кай. Тъплак. Така. Пускаме тук водата. Правиме... Така. И... Това ще бъде заключително. Всъщност там. Това ще бъде заключително после... Лека нощ! Това ще бъде за клипчето. Ако ви е харесало клипчето, дайте положителен вод с този клип. Коментирайте, оценяйте и чао!